Здравейте, путки в мирисани! Днес ще играя отново на Слендрина, но този път на хард, като Дрейк. Първите няколко пъти тръгнах тук и там, време на там да тръгна, като за първи път. О, първата ми книга. Видяхте! Този път не ме джампскирна. Нещастница мръсна. Ти може би за това правиш ли анален секс? Тоест, чифтосваш ли се анал? Мисля, че се чифтосваш анал. Това много е зле. Не. Знам, че тя сега ще се появи. По-разярена от всякога. Аз съм готов за нея. О, не, изчезни. Използвах ключ. За да видя нищо. Да. Ти молваш, защото си пръднала. Изнасилвате Слендрина. О. Никога вече. Невероятната ми книжка. Може да се каже, че съм претърсил всичко тук. Не! Този път по-бързо може да ме убиеш, но не. Началната музика е много стресираща. Нека проверим и тази безполезна. Няма да използвам. Так му казах, че няма да го използвам, но... Не! Курва мръсна. Циклопка. И ти се чифтосваш анално, жено. Психарк. Не. Днес няма да се лутам както миналите пъти. И не се стряскам от нея повече. Няма да се изплаша. Моля. Какво винаги тропа? Не. Това беше на косъм. Майната ти грозна, нещастна, мръсната пачка, нещастна. О. Не. Курва мръсна. Как беше магистралата тази нощ? Не. Аз откъде дойдох? Май от тук. Да, май от тук дойдох. Не, аз просто да знам после как да се върна. Да. Да, добре, значи от тук дойдох. Няма да се изгубя този път. Тръх натам, днес натам. Насам е цикълът на Слендрина. Може би този път се е сетила да го умие. Моля... Това беше Double Trouble. Не, Слендрино. Просто не. Аз не се стряскам от Слендрина. Тази скочубра мръсна. Изчезни. Изчезни. Тук сега ще се върна. О, да, обожавам тази. Моля, къде е? Два пъти стана. Дама, този път не ти се получи. Лека жена. Толкова си лека. Преспивала си с мъжа на баба ти. О, да. 1 от 8. Добре вървя. Защо това е толкова хард? Не, изчезни. Майната ти. Тък му щях да кажа, това защо е толкова хард като Дрейк. Аз не очаквам. Тук най-накрая да има нещо. Струваше си. Да, това не е. Тази Слендрина пак ще се появи. Ще ми направи Double Trouble и аз ще се насера. Ще се попикая и не. Не. Къде? Моля! Моля! Този път насам ще тръгна. Мен никога не ме е било страх от Слендрина. Тя е една лека жена, която търси пари от OnlyFans. Аз не падам на нивото на такива. Добре, това ми внушава повече напрежение от последните 2 опита. Говоря за... Да! Не. Тази много добре си крие голите снимки. Научила се от баба й. Както и да е. Да, изхъбих си ключа за нищо. Ще ме кара да скитам. Оттам дойдох. Насам мога да дойда. Не. Ключ. Цикъла ти. Може би този път ще има нещо тук. Да! Слендрина мисля, че няма ти открия голите снимки в стаята. Цикъла! Тя веднага ми се обиди! Майна и мръсна. Това беше заключено. Да. Добре, аз... не. Защо накуцвам? Не, изчезни! Та паякообразно вече наистина ми...
It's getting on my nerves right now. Изнервяме излишно. Музиката в началото е много хубава, но ме депресира. Много е депресираща. Любимата ми стая! Не. Не. Това не е за мен. Накъде ли да вървя? Не съм проверил другите раздели. Тук дойдох. Сега нататък. И не натам. Не, всъщност точно натам. Май насам дойдох. Не! Къде? Оле, видях. Не. Видяхте във ъгълчето, курво. Четвърти път! Пети! Изчезня! Мама ти! Така ще ходя вече. Оле, майко! Тази жена е психично болна! Тък му да намеря къде се намирам и тая колко пъти вече? 10 пъти ли изкочи? Курва мръсна, долна, грозна. Тука? Не. Не, там няма проверявам, нямам ключ, така че... Насам. Само 3 книги. Да. Знам, че си тук, курво. Добре, не си. Колко пъти бяха? Значи ти си комплексарк. Толкова много комплекси избиваш. Чак лошо да му стане на човек. Безполезният коридор, както винаги. Не, това наистина... не, изчезни. Стига де. Значи появяваш се постоянно. Ако имах вестник, щях да те смачкам. Чакай. Не! Добре. Помислих, че пак ще ми дадеш още 10 от твоите сестри. Добре. Така и така. Не. Аз не знам това дали ще успея да го мина някога. Да. Моля. Дори не те видях, къде си. Курва нещастна. Само още 3 книги. 2 книги! Добре. Къде ли съм пропуснал? Тук минах. Любимата ми стая, май. Не, аз бях на любимата ми стая. Тя е в най-дългия раздел. Тя повече няма да ме изплаши. Тя си мечтая и си мисли. Грозница. Долна нещастница. Тя е комплексарка, мръсна долна. Не, тук бях и тук нямаше нищо. Оттам дойдох, значи натам ще се прибирам. Това май ми е любимата стая. Не е любимата ми. Тя ще мине. Тапачка. Добре, остана май само заключената стая в другия раздел, но аз държа да проверя тук навсякъде. Насам май беше любимата ми стая. Не. Да! Тук беше. Добре, минавал съм и от нея. Тя на къде? Нататък. Там? Не. От тук дойдох? Или тук? От тук. Ориентирам се. Тази вече не може да ме излъже. Не. Я да видя. Дойдох от тук. Така. Да! Насам точно. И сега тая, да. Насам. Запомних вече картата. Нищо не може ми направиш. Нещастница. Стана само едно място. Да! Тя си помисли, че ще ме спре. Курва! Да! Така ли се чувстваш? Мръсна минджа нещастна. Изчезни да не съм те видял повече. Ние няма и да се видим. Знаеш ли какво? Повече не сме бесите. Мразете, завинаги мразете. Моля. Тези реклами са страхотни. Не, остави. Да не кажат, че правя реклама на тая игра. Тапанари. Беше чудесно! Курва мръсна.